И здравейте отново, провеждаме клан турнира в PP България. А и момента битката е между Прота и Гот. Друго, да кажа пак хай на YouTube, кажете хай на YouTube, Гот, Визит, Прота. Пак ще коментирам аз. Поздравяват всички и след 3 секунди почва пълпото и битката. Това е тима на, мисля, че бяха тия Гот, Дизарма, Близалка, DarkDX, Луберти и Майнкрафта. И тук са Dark Master, 420 и Лисин, Локспо, Вангелис и Респект. И сега започват битката. Тук налагат Респекта, Респекта ги налага. Тук са май 2 в 1. Дизарма в ъгъла е Локспо, бият Локспо здравата. 2 в 1. Вангелис му помага. Влиза, окей, той е там. Проверим така. DarkDX. Нещо да. Респект ги налага, DarkMaster-а. Локспото. DarkMaster налага DarkDX. Той се опитва да се прикрие в останалата битка. Но DarkMaster не го остава. Вангелис беше в ъгъла, но избяга. Майнкрафтър. Майнкрафта тук добре беше налаган от Вангелис. Локспо също отива. DarkDX-а дропна, без каска беше. Луберти също е без каска. Локспо също е без каска. Локспото умира след малко сигурно. Вангелис му помага. Бият Близалка да помогат на Локспо. Но те постоянно налагат Локспо да могат да го дропнат. Близалка яко гони Локспо да го уби. Но тима го прикрива. Дизарма и той е без каска. Локспо дропна Дизарма, браво. Darkmaster-а. Близалка ще да дропне за малко. Всички атакуват Близалка. Близалка в ъгъла. Близалка дропна. Остана Майнкрафтъра, мисля. Да, Майнкрафтъра остана. Всички налагат Майнкрафта. След това той... Всяки оперите наблюдават между другото и ще ги проверяват. Това са тима на Прота, мисля. Да, Прота ги победи. Това е тима на Прото. Прота. И добра игра на, мисля, че Прота. Това бяха тима на Протата. Прота Winners, да. И добре, това беше битката между Прота и Гот. И добре хора, надявам се, че клипът ви е харесал, коментара също ви е харесал. И дайте палец нагоре за отборите и ще се видим в следващата битка, която ще протича. Чао, чао!